се случва. Точно така и с греха, той има начало. И това начало беше в Едемската градина, както видяхме с сценката. Затова и тази сценка за сътворението на човека и грехопадението, за да разберем какво се е случило, как човечеството съгреши, как се подаде на думите на Сатана, какви бяха последствията от този грях и още по-важно, защо дойде Исус Христос, оставяйки престола, властта си на небето, оставяйки короната и славата, която му принадлежи. И всичко това се случи, защото имаше нужда да се роди Спасител на тази земя, да вземе човешки образ, образ на слуга, да преживее отхвърлянето, гонението, болката, мъката и страданието на човечеството. Взимайки неговата участ, взимайки неговото състояние, взимайки неговия грях. А раждането на Исус Христос стана тъй. Ангел Гавриил беше изпратен от Бога в галилейският град, наречен Назарет, при една девица, сгодена за мъж на име Йосиф, от Давидовия дом. А името на девицата беше Мария. Здравей, благодатна! Господ е с теб. Благословена си ти между жените. Не се бой, защото в утробата ти ще заченеш син, който ще наречеш Исус. Той ще бъде велик и ще се нарече Син на Всевишния. Но как ще стане това, тъй като мъж не съм познала? Святия Дух ще дойде върху теб и силата на Всевишния ще те осени. Затова святото, което ще се роди от теб, ще се нарече Божий син. След като майка му Мария беше сгодена за Йосиф, още преди да се бяха събрали, оказа се, че тя е заченала от Светия Дух. Йосиф, мъжът ти, понеже беше праведен и не искаше да я изложи на посрама, предпочете да я напусне тайно. Но докато той обмисляше това, ето, Господен ангел му се яви на сън и каза: Йосифе, сине Давидов, не се бой да приемеш Мария за своя жена, тъй като заченатото в нея е от Святия Дух. Тя ще ти роди син и ти ще му дадеш името Исус, защото той ще бъде велик и ще спасява народа си от греховете му.
А всичко това стана, за да се изпълни казаното от Господа чрез пророка. Ето девица ще зачене и ще роди син и ще го назоват с името Емануил, което означава Бог с нас. През онези дни излезе заповед от император Август да се извърши преброяване по цялата земя. Затова всички се отправяха да се записват в своя си град. Тръгна Йосиф от Назарет за Витлеем, понеже беше потомък от Давидовия род, за да се запише с Мария, сгодената за него жена. Когато те бяха там, дойде и времето Мария да роди. И роди своя първороден син, пови го и го сложи в ясли, защото нямаше за тях място в страноприемницата. В тази област имаше пастири, които нощуваха на полето, за да наглеждат нощем стадото си. И ето пред тях се яви Господен ангел, и славата на Господа ги осия, и те се изплашиха твърде много. Тогава ангелът им каза: Не бойте се, защото ето, благовестявам ви една голяма радост, която ще бъде за всичките народи, защото днес, Давидовия град, ви се роди Спасител, който ще бъде за всичките народи, който е Христос Господ. Когато ангелите си отидоха на небето, пастирите си рекоха един на друг: Да идем до Витлеем и да видим това, което се е случило и което Бог ни извести. Да идем. Те веднага дойдоха и намериха Мария и Йосиф и младенецът да лежи в яслите. И като го видяха, разказаха какво им бе възвестил ангелът за този младенец. Ангел Господен ни се яви И каза, че във Витлеем, Давидовия град, се е родил Спасител на всички народи. И пастирите се върнаха, славяйки и хваляйки Бог за всичко, което чуха и видяха, както им беше казано. Когато се изпълниха 8 дена, за да бъде обрязано бебето, Йосиф каза: Това дете ще се нарече Исус, както ангелът Господа предрече преди още то да бъде роден. А когато се изпълниха дните на очистването и според Моисеевия закон, донесоха го в Йерусалим, за да го представят пред Господа. Междувременно, в дните на цар Ирод, ето мъдреци от изток пристигнаха в Йерусалим и питаха: къде е родилият се цар на юдеите? защото видяхме звездата му на изток. И дойдохме да му се поклоним. Цар ли? Какъв е този цар? Фарисеи, книжници, елате бързо! Какъв е този цар? Къде трябва да се роди според пророчеството? В Витлеем юдейски, защото така е писано чрез пророка.
Защото от теб ще произлезе народ, защото от теб ще произлезе Бог, който ще пасе моя народ Израел. Така ли? Добре, свободни сте. Мъдреци, елате! Добре, идете, потърсете този така наречен цар. И като го намерите, поклонете му се. И елате тайно и ми кажете, за да ида и аз да му се поклоня. Те изслушаха царя и заминаха. И ето, звездата, която бяха видели на изток, вървеше пред тях, докато дойде и се спря над мястото, където се намираше младенецът. Като видяха звездата, те се зарадваха твърде много. И влязоха в къщата, видяха младенеца с майка му Мария. Наведоха се до земята и му се поклониха, казвайки: Царю наш, Слава на висините! И мир между човеците. носим дарове. Аз принасям злато. Аз принасям ливан. Аз принасям Смирна. И тъй, като им бе казано на сън да не се връщат при Ирод, след като разтвориха своите ковчежите със съкровища и му принесоха дарове, те заминаха за страната си по друг път. А детето растеше, укрепваше и се изпълваше с мъдрост, и Божията благодат бе над него. Всеки един от нас си е задава въпроса: какво е Рождество Христово? Какво е толкова специално в този ден и защо цял свят празнува този момент? Чрез тази сценка ние можем да разберем защо имаше нужда от Рождество и защо Божият Син трябваше да слезе на тази земя. Човечеството имаше нужда от Спасител, който да поеме вината на целият свят, товарът, мъката, страданието на целия човешки народ. Точно затова и целият свят отбелязва раждането на Месията. Точно затова и този ден е специален, защото на този ден Бог показа любовта си към нас. Любов, която не може да се сравни с нищо на света. Божествена любов, която го накара да се жертва за теб и за мен, идвайки в човешко тяло, по чуден начин, чрез девица, изпълнявайки пророчествата, гонен от самото си раждане от цар Ирод, отхвърлен от самото начало, раждайки се в обор, смирявайки себе си, за да издигне нас, поемайки вината за греха от Адам, за да възстанови връзката си с човека, както преди, дарявайки ни нова участ, нова съдба, ново начало и нов живот.